Healthy Morning продължава с рубриката Здравна информация. При мен е адвокат Пламен Талшанов, председател на Българската асоциация за закрила на пациентите. Здравейте, здравейте. Удоволствие отново да сте при мен. Днес ще си поговорим по една малко по-различна тема. Свикнали сме до сега да са се такива тежки здравни казуси, за които вие като адвокат търсите решение. Днес ще си говорим за парентералното и ентерално клинично хранене, както и за необходимата двигателна активност според СЗО. Какво ви провокира да говорим изобщо по тази тема? И първо, може би, трябва да тръгнем от там да кажем какво е парентерално и ентерално хранене. Може би повечето от зрителите не са запознати с това. Това ни потикна към тази тема още преди няколко години, когато наши пациенти се оплакаха, онкологични пациенти, на които е направена операция, най-често касае пациенти с операция на чернодробните пътища, стомах и други така, и не могат да се хранат. Което довежда, когато не може да се храни нормално човек, до фактически ослабване, което е под нормата от 20 единици, както е прието, между 20 и 25. И фактически след около 2 месеца умират. Това са над 70% от пациентите, които са анкетирани от проучване на Европейската коалиция за борба с рака, че изобщо онколозите не са ги насочили или не са ми осигурили необходимото хранене. То не е много сложно. В единия случай ентерално и парентерално хранене. При единия случай имаме с катетър, се вкарва през носа или устата храненето, в други директно в кръвта. Това в кръвта е по-хранително, по-скъпо и по-директно влиза директно в храненето. Иначе отива в хранителния тракт, обаче ако там има проблем, имаме така проблем. Фактически какъв е проблема, че тази вид хранене се осигурява само в лечебни заведения. Най-често в реанимации и в интензивни сектори. В европейски държави обаче не е така. И двата вида хранене може да се осъществи в домашни условия. Има си медицински сестри, които извършват това действие. Има си медицински центрове, където се слагат, ако трябва, абокати и така нататък. И става достъпно. Така че ние искаме това да бъде променено. За сега не срещаме подкрепа от страна на администрацията, както и на фирмите, които осигуряват тези храни. И проблема е, че няма и кой да консултира пациентите. Значи, търсят някакви аптеки, поръчват някакви храни, поръчват си някакви големи количества, които въобще не им трябват, въобще не се ориентират. И това е голям проблем. Не е толкова сложен, но може да бъде решен, но същевременно пациента с такава операция, особено около корема, да мине едни 20-30 дена на такова хранене и след това да си мине на нормално хранене. Ма така, като ви слушам, ние отново попадаме в един омагьосан кръг. Защото говорим за пациенти, които са с онкологични, тежки онкологични операции, както вие казвате. Тоест, пациентът е успял да се справи с тежкото коварно заболяване, което ние по дефиниция определяме като по-смъртоносно, защото те са по-страшни. И в крайна сметка, както вие казвате, по статистика, след 2 месеца те умират, защото го няма, как да кажа, последващото, по-суперативното лечение и грижа за пациента. Така е, и затова Европейската коалиция за пациенти с ракови заболявания, което сме членове, препоръчва, аз ще прочета, 8 въпроса, които трябва да зададете на своя онколог. Първия, какво е текущото ми тегло? Важно ли е за мен да поддържам тегло по време на лечението? Как мога да подобря апетита и храня си по време на лечението? С каква препоръчвате да се храня по време на лечението? Има ли храни, които трябва да избягвам? Какви са моите варианти, ако нормалният ми ежедневен хранителен режим е недостатъчен? Трябва ли да приемам витамини и антиоксиданти и как да поддържам своята форма? Напълно резонни въпроси, тези на които смятам, че трябва да може всеки един лекар да отговори. И когато се зададе изобщо такъв въпрос на онколозите, в 99%, тук в болницата има един диетолог, отивайте при него.
и с това приключва разговор. Е, да, ма вие казахте, че това са манипулации, които все пак, правейки ги в домашни условия, може би трябва да има и медицинско лице, което да съдейства, защото... Значи, тези процедури не са достъпни в домашни условия, не се финансират от касата в домашни условия, единствено в лечебни заведения. Това трябва да се промени, да стане достъпно и не е нужно един пациент за такова хранение да седи 20 дена в болница. Да. Това, защото че... реално той стои само за да може да бъде хранен, да. Доколкото ви развивам. Да, точно така. Добре, какво друго може да се направи? Ние говорихме, както анонсирах аз в началото, да. Ще поговорим и за необходимата двигателна активност, за правилното хранене на тези пациенти. Има ли решение и изобщо прави ли се нещо в България по този въпрос? Не, не се прави. Фактически пациентите са онкологични заболявания, доста са депресирани, изолирани, те не спортуват, има неща, които могат да правят както нормалните хора, но това не се случва. Може би е пак от незнание. Да, но няма и центрове, които да се занимават с това. Най-често се прибягва до някаква тъй наречена психологическа подкрепа, която много не върши работа, защото пациента не го интересува така да му се чувстваме. Той го интересува да се излекува. Дори повече мисля, че ги депресирам. Да, да трябва да се върви към излекуване, ако е хванат в първи, втори стадии и така нататък. Или да премине в ремисия и да живее дълготрайно. Имайте предвид, говорим за над 5 години. Добре, какво можем да направим? Ние си говорихме с вас преди да започне същинския разговор за студиото, за едно хранене, което и вие сте приложил предвид обстоятелства, наложили го. Да, повече информация по тази тема, за която говорихме досега, може да намерят на нашия сайт, на Българска асоциация за закрила на пациенти, там по-подробно са развити нещата. Това, което може да направим за всички случаи, е в последно време така тъй известния 16-18 хранителен режим, фастинг, който е периодично гладуване. Аз лично се запознах с този метод в началото на миналата година, много усъвършенствах. Този метод какво представлява по принцип? Около 16 часа организма да не поема никакви хранителни вещества. За различните хора това звучи като 18 часа или 20 часа най-късно и след това 16 часа да не яде нищо. Тоест някъде към обяд на другия ден, да, може би. Да, към обяд. Подобрението, което се получи при мене, беше в това, че не се спира да не се яде нищо. Напротив, сутрин може да се пие сок от стъбла от целина, след това да се яде смути с 5-6 съставки, които допълнително ще говорим по тази тема, ако решите, в бъдеще. И след това може да се издат 1-2 банана, ябълки и така нататък до обяд. Тоест не се гладува и дневната порция от плодове се взима. Допълнително след обяд може да се пият сокове от моркови и така нататък. В този вариант обаче, на който се прилага, това не се възприема, което е неправилно според мене, и този начин води до следните положителни резултати, които аз ги изпитах. Значи намалява се омазняването или изчезва омазняването с стеатозата на черния дроб. А което е един проблем много сериозен, да, в момента. Да, по който между другото гастроентеролозите не го владеят. Те предимно предписват бял трън и всякакви други производни на това. Това на мен са ми го предписали 6 години. Никакъв ефект. И когато приложих този начин на хранене, плюс те наречените микроси, след 3-4 месеца отидах при гастроентеролога, той видя черния дроб. А, вика, той не лъщи. Това е сигурно, защото си взимал редовно таблет. Да, викам, да, редовно. Нали, това абсолютно не става. А вие споделихте ли му ваши опити? Естествено. Как го прие той? Защото е интересна и другата гледна точка на лекарите. Ами той тук е много така внимателно и така нататък. Другото нещо, което се постига с този начин на хранене, е че се намалява или изчезва инсулиновата резистентност. И когато реших да направя също в тази посока неща, се съветвах в клиниката по ендокринология. А, вика, няма, в никакъв случай не мога да си спреш таблетките. Викам, бе, хора, аз искам да ги спра. Първо ще ги намаля, една така доцентка, не професорите. Добре, айде, намали половин и така, след една седмица ги спрях. И в резултат на този начин на изчистване, аз от тези 13 кг загубих 4 кг измерено мазнини,
плюс други положителни резултати, свързани с нормализиране пикочна киселина и други холестерол и прочее. Всичко е свързано с изчистването на организма от вредните вещества. Много важни неща са спирането на млечни продукти, всякакъв характер, както и при онкологичните пациенти не се препоръчва по никакъв начин червени меса. Да. А тук в случая 3 месеца без всякакви меса, същевременно всичко това се замества с семена и съответно други вещества, които са много по-полезни и фактически водят до не лишаване организма от необходимите хранителни вещества, само че са в по-лесна за усвоена форма. Тоест, ако някой си мисли, че като еде сирене или месо и веднага се възприема това от организма, не е вярно. Те се правят тези неща отново в аминокиселини, в други хранителни вещества, губи се енергия и същевременно се затруднява. Най-важното нещо, което разбрах от цялата тази история, че млекото и млечните продукти, които се продават в търговската мрежа, не водят до подобрение на здравето на човека, а до влошаване. Може би трябва да направим и предаване по темата именно за това какво консумираме ние, купувайки си от хранителните вериги. Това мисля, че ще е много дълъг разговор. Ще го оставим по-нататък, но на финала на този ни разговор иска ми се да попитам, добре, имаме правила, имаме добрия пример от страните около нас от Европа. Какъв е тогава пътя и начин на всички тези неща да влезнат и за българските пациенти и да не сме вече част от тази статистика? Ами, тук към всичко това, което само маркирах, въобще не съм го развил, е липсата на всякаква двигателна активност на българина. Около 6% от населението уж спортува, реално 3%. И между 40 и 50% от възрастното население е затлъстяло. Само възрастното. Мисля, че и повече са и деца. Децата са до 40% да. Затлъстяли, което изобщо нищо не се взема никакви мерки от тези институции, които отговарят за това. Министерството на спорта, на образованието, на здравеопазването. Няма такова нещо. Оставено всеки да се спасява поединично. Аз така съм действал и с моите деца, но това не е решение. Например, Световната здравна организация препоръча както за онкологичните пациенти, така и за всички пациенти от детската градина до 75 години плюс 30 минути на ден двигателна активност. Но говорим, двигателна активност не е просто разходка, а пулса да се дигне поне 120. Това има смисъл. Разходка при 120 пулс. И наистина... 5000 крачки, 5 км всеки ден. Няма, докато не се постигне това нещо, какъвто хранителен режим. Обикновено хората се впускат в хранителен режим. Някакви, има около 90 вида диети. От един много месец повече, до... Много повече според мен от 90, ако чукнем до в Google. До 90 дни, но това няма никакъв ефект. Трябва да се избягват някои вещества, да се премине на съвсем друг начин на живот. Като се започне от разделно хранене, което е известно, психологическата нагласа да се премине към разделното хранене не е толкова трудно и вече да се направят някакви нюанси, които са много съществени. Може да разкажем в следващото предаване за опита в САЩ на общо практикуващи лекари, как са действали 30 години за подобряване здравето на пациентите. Хранене с движение. Със сигурност ще го направим, защото темата за храненето е много важна. Ние с вас сме правили много предавания по темата. Първата беше за самите порциони, които получават в болничните заведения. 2 лева и 50 стотинки. Да, така че темата е всеобхватна и трябва да се говори за нея, така че съвсем скоро ви очаквам да продължим. Много ви благодаря. Благодаря и аз. А вие, уважаеми зрители, останете с Healthy Morning.